Здравейте, хора! И днес в това видео ще играем с моят приятел Плотинка Буби на тази игра на футбол. Няма да има поредица, това е единствено видео. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете видеото. И Буби влезна в синьото ли? Да, отивай в другото. Да, тук е много по-яко, защото... А как се спамваха тук? Добре. Добре. Какво да му кажа? Добре, хора, ще играем 1 в 1 с Бубито. Да, и много, например, до 15 минути ще играем някакъв мод. Ти къде си? Ето това. Гол. Айде, ела, виж къде да бъдем. О, чакай, идвам. Айди. Идва я тук. Искам да видя как се нарича топката. Айде казвай, сега ще започнем матча. Те се чува. Аз си се чувам. Да. О, май гад! Да, чуваш се. Не знам. Айде. Добра съм на врата. Чакай! Давай, аз паза. Не. Айде, спални си топ. Не от тука. По-надалеч. О, да, там, точно там. Давай. Да. Чакай. Да. Не, аз ще пазя. Не. Какъв? Клони се.
Да си гледа работа. Да, познавам и аз такива хора. Давай, давай. Добре, давай, давай, давай. Шути. Шути, бе. Давай, шути. Виж, отиваш на третото и натискаш шут. О, да, давай от тук. Не съм добър, брата. Чакай. Ще ти кажа кога да ми таковаш, за да направя. За да мога да направя виж какво. Да. Чакай, стой тука, стой тука, стой е тука. Стой тука. Стой тука. Добре, аз ще я викна. Ето сега така ще направя. Ето, аз сега така и ще я рикна. Какво успях? Аз не искам да попробвам едно друго нещо. Чакай, айде. Гледай. Искаш ли да ти вкарам гол? Сега нали ще утвам, нали сега ще ти вкарам? Виж, гледай. Нали ще удара топката? Еми... Не ударих. И приготви се да... Я! Много е лесно да вкарваш. Не так много. Абе, не е често така. Ама брата, трябва да хвана топката, иначе не е честно. Винаги си е честно. Идвам да те убия. Виж какво ще си направя. Не, нещо друго беше. Чакай, гледай какво ще ти да правя. Иначе няма да ти дам да бъдеш в видеото. Продължаваш така. Пръдно. Много е лесно, ладно. Знаеш ли какво ще си направя?
Дуспа, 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 има дуспа. Моя дуспа, моя дуспа. Още една дуспа. Добре, давай рихай. Айди. Айди, давай по-бързо. Нято. Давай бе. Плотинка. Не се бои. Защото мъртрикна. Мама! Давай. Шути, Мона. Да. Хора, да знаете, че ще спираме видеото. Дано да сте харесали видеото. Не забравяйте да лайкнете и да се абонирате. И ще ви видим в другото видео. Чао! Get out!